Вита Актив, здравейте! Организма ви се нуждае от тези витамини. И аз сега ще ви разкажа за този продукт, тъй като имате нужда точно от него. И аз това се включвам. А ако имате желание да си поръчате и за повече информация, може да ме потърсите на 0889-89-30-98. Аз съм едноличен търговец, Ета Димитринка Благоева, град Лом. Вита Актив е 100% снабдяване на организма с витамини, само с една чайна лъжичка, която е 5 мл за деня. Това е необходимото количество. Приложението е за имунна система, за нормален енергиен метаболизъм, намалява умората и отпадността на нормалната функция на нервната, за нормална функция на нервната система. Специалните характеристики е, че съдържа витамини без добавени осветители, без добавени консерванти. Подбраните съставки от витамини са подбрани съставки от 21 натурални плодови и зеленчукови концентрата, 100% от 10 витамина. Витамин D, витамин E, витамин B1, тиамин, витамин B2, рибофлавин, витамин B3, ниацин, витамин B5, пантенонова киселина, пантенова киселина, витамин B5, витамин B6, витамин B7, биотин, витамин B9, фолиева киселина, витамин B12 и витамин B1. Той е за здраво сърце, витамин B1. Витамините участват в много жизнено важни функции на тялото и набавянето им в достатъчни количества е съществена предпоставка за вашето здраве. Само една чайна лъжичка Вита Актив ви покрива 100% от препоръчителната дневна доза от витамини. Прием за възрастни 10 важни витамина. Какво осигурява Вита Актив? Сигурно снабдяване с витамини, които са и за деца, и за възрастни, особено и за пушачи, за хора с